Сташева, Профергени Иван Парапулов. И тук има най-малък участник, Кристиян Ганев, само на 3 месеца. Ангел Коцунов, на 3 месеца. Валентин Христов, на 5 месеца. Ема Тренчева, на 5 месеца. Елена Пандева, 6 месеца. Даниян Кунянов, 1 година. Иван Белчев, на 2 години. Степанина Станкова, на 2 години. Костенир Калежанов, на 2 години. Красота! Красота в центъра на площада! Бели и черния чуш! Ето така и смешна истинския разложки чуш! Благодарение на него, Разлог е град, казител на традицията. И разложкият чуш е патентован.